Здравейте, аз съм Силвия Николова, астролог и вие сте в моя Viber канал. Сега ще ви споделя седмичната прогноза по зодии от 17 до 21 марта. Първо, ние сме в коридор на затъмнения, т.е. на 15 имахме първото лунно затъмнение, т.е. пълнолуние в съвпад с възлите, с което се даде старт на коридора на затъмненията. При пълнолуние знаете, че ние трябва да изчистваме неща. С това лунно затъмнение този процес се ускорява. Вселената ни казва, че ние трябва да пуснем доста неща от нас самите, но имам видео, което е специално за лунното затъмнение и може да го изгледате в, в канала тук. А пък в Viber канала може да ме последвате, защото там правиме безплатни срещи, на които правиме практики, също така и разглеждаме вашите хороскопи. Може, ако искате да планирате успеха на 25-та, да си купите и астрокалендара. Линк за астрокалендара може да намерите в линка под видеото, като в астрокалендара е направен така, че вие да може да планирате дните си. В календара са посочени кои дни за какво са подходящи. Това не е на база индивидуален хороскоп, понеже имаше такива въпроси. За индивидуални хороскопи трябва да направим консултация и да се разгледа вашия хороскоп. Както и сега, прогнозата, която ще направим за седмицата е обща прогноза и може да слушате по зодиакален знак, асцендент и знака на вашата луна. Но най-близко, в смисъл такъв най-точна е прогнозата с вашия личен хороскоп, която може да се направи при консултация. Ако някой от вас иска да си запише консултация, може да напише консултация под видеото. И така, тази седмица коридор на затъмненията и ретроградна Венера и първият ретрограден Меркурий за годината на 15-ти. Също така. Ние започнахме 25-та с ретрограден Меркурий, но той беше стартирал своето ретроградно движение през декември 24-та. Така че сега това е първият ретрограден Меркурий за тази година. Заедно с ретроградна Венера. В момента ретрограден Меркурий и ретроградната Венера са в знака Овен. Така че от дни на вас са ви на гости красавицата на зодиака и посланникът на зодиака. Какво ще ви донесат? Ще има малко дискомфорт в отношенията с партньора или с съпругът. Също така може да има недоразумения с клиенти, не влизайте в спорове. Може да имате разговори с партньора или съпруга по отношение на дома, на парите, които кой колко пари внася в домакинството и така нататък. На 17 на 17 ще имате по-натоварено общуване с хората, така че избягвайте конфликти или не контактувайте с толкова много хора, ако ви е възможно. Другите няма да ви разбират, няма да вибрират на вашите чистоти. На 18 вече е по-добър ден за вас и тук въпроси, които са свързани с финансите, с дома, може да решите да ремонтирате нещо в дома или пък ако ви трябват някакви спешни пари, може да рефинансирате кредит, който ви е съществуващ, може да предоговаряте. На 19 има опозиция между Луната и Уран. Това е аспект, който носи много изненади. Така че се заредете с търпение и ако графика ви не върви точно така, както вие сте го планували, не се изнервите.
Не е нищо фатално, просто трябва да бъдете гъвкави. Знам, че вие сте зодия Овен или с асцендент Овен или луна с Овен и много бързате и това ще ви издразни, но се заредете с търпение, иначе денят е много успешен. Просто няма да се случват нещата по начина, по който вие сте си ги подредили. Нищо повече, нищо фатално друго няма да ви се случи. А, На 20 може да се занимавате с консултации или с образованието си. Много подходящ период за това е. Внимавайте да не харчите много големи пари. На 21 може да ви върнат пари или пък да получите неочаквани пари от някой и в края на деня ще бъдете малко по-изтощени и ще искате да сте сами. Телец, асцендент Телец и Луна в Телец. Меркурий и Венера ретроградни в вашия сектор на даването и получаването, така че не давайте, може да не ви върнат парите, не давайте пари назаем, не давайте вещи назаем, може би няма да ви ги върнат. На 17 може да проведете диалог с шефовете или с някой от вашите родители, баща ви или майка ви, но може този разговор да не ви хареса нито с шефа, нито с майка ви и баща ви. Така че, обаче те са по-силните и са в по-добра позиция от вас и ще трябва да се съобразите с тях и тяхното мнение, дори да е за сметка на това да премълчите или дори да сте прави, просто наистина трябва да премълчите и да минете нататъка, защото те са по-силни в тази позиция, в която са или шефа, или родителите ви. На 18 вече е по-добър ден да преговаряте, да водите диалози и да комуникирате. На 19 плановете може да не ви вървят така, както сте искали, защото имаме опозиция на Луната и Уран. И това като цяло, този аспект прави така, че нещата се объркват в последния момент. Но това, което искате, ще ви се случи. Просто няма да ви се случи по начина, по който сте го планирали. На 20 тук този ден е много добър за пари. Възможно е този ден да не сте много удовлетворени, но ще спечелите пари, можете да спечелите пари, можете да търсите варианти за нова информация и как да печелите пари. Може също така и тогава да договаряте кредити. Внимателно в действията, само предоговаряте, не инвестирате, не теглите други кредити. На 21 може да ви върнат пари или пък да получите пари, които сте очаквали отдавна, но по един или друг начин са се бавили и сега тези пари може да се върнат. Вечерта на 21 може да ви поканат да излезете с приятели, но вие ще бъдете изтощени и е твърде вероятно да не ви се излиза. Близнаци, ретроградния Меркурий е вашия управител. Меркурий е вашия управител и ретрограден в компанията на ретроградната Венера ще ви разкрие много неща. Той ще бъде възможно е да се чуете с тази приятел. Може този тази приятел по погрешка, просто да ви е набрал номера, да е търсил някой друг, но да се обарил на вас. Но няма значение. Това е повод да се чуете с този човек. Може също така да отидете някъде, където сте ходили преди това, някъде на почивка или на хотел или на ресторант, където сте били преди това и ви е харесало и сега да го посетите отново. Друго, което може да ви се случи на 17, това е да се
да се разсърдите на някой от приятелския ви кръг заради информация, която сте разбрали сега, а пък всъщност вие сте се срещали с този човек постоянно и по един или друг начин не сте знаели за тази информация и сега я научавате и това ще доведе до напрежение в вашите взаимоотношения. Не е добре за договори, за подписване на договори и такива работи. На 18 вече е по-добър ден за работа, по-добре, повече ще ви върви, няма да има напрежение. На 19, както се разбрахме и при вас, не трябва да следите графика, не трябва да се фокусирате върху това, че са се объркали някакви срещи или че някой закъснява. Всичко ще приключи както трябва накрая. Просто не се фокусирайте в объркването, което става. На 20 много добър, много приятен ден за срещи с приятели или да изглаждате отношенията с стар партньор. А, Старо гадже може да ви потърси. За на 21 внимавайте, може, може да не е много готин ден за вас, но пък може да получите някаква новина за някоя сделка, която е финализирана. Въпросът е да продължавате да сте по тази сделка, може да ви зарадват приятно, да е нещо, което не сте го очаквали, просто е свършила тази сделка и да вземете някакъв бонус. Другия вариант е да се ви прескочи. Рак. За вас ретроградния Меркурий и ретроградната Венера попадат в сектора на работата. И тук професионалните цели ще бъдат на дневен ред. Може да сте по-чувствителни на 17 при разпределението на задачите. Може да ви дадат повече задачи да завършене, отколкото можете да свършите. Също така може да има разногласия с партньора по отношение на финансите. Може жена ви да си е купила нещо и това да ви ядоса, че е изхарчила непредвидено много пари за нещо си. Там. На 18 вече е добър ден за общуване с партньора. На 19 ще имате много висока мотивация, ще имате желание да изпъкнете. Силно ще усещате ретроградната Венера и ретроградния Меркурий. Това обаче е хубав ден, ако искате да отидете да пътувате някъде, където сте били. Много добър ден за това. Денят ви няма да протича по план, но пък ще е резултатен. На 20 може да се срещнете с стар клиент, но пък се замислете защо е стар този клиент и защо до сега не е бил при вас, а е бил на друго място. На 21 е много добър ден за контакти, да започнете нови неща, които ще ви донесат резултат. Но не забравяйте, че сме с ретроградна Венера и Меркурий, така че това ново, което може да започнете, може да е нова стара идея или нов стар метод, който сте използвали преди това и ви е дал някакъв резултат. Лъв. За вас ретроградната Венера и ретроградния Меркурий ще акцентират темите за партньорствата и тук с партньора ще си кажете много неща. Ще излязат много теми от миналото, които по един или друг начин са били замитани, така да кажем, под килимчето. Мислили сме си, че сме ги превъзмогнали, може би, и сега всички тези неща ще излязат на дневен план. Може да е свързано с
наследство, кой колко е получил, кой какво е дал в семейството, кой какво е имал. Също така може да се появят и теми свързани с кредити, застраховки, може да има ситуация около застраховките. Може някой стар брокер да се върне в живота ви, независимо дали е застрахователен или някакъв друг консултант, с който сте работили преди, може да се върне сега отново. А, но на 17 определено няма да се разбирате с партньора и така малко и с другите хора. Няма да сте с едни и същи възгледи, да кажем. На 18 вече е много по-добър ден за комуникация. На 19 е добър ден за финансови операции, но имайте в предвид, че няма да върви по начина, по който си го представяте деня. Просто ще се случват някакви неща. Може вие да закъснявате, може друг човек да закъснява. Просто няма да върви по начина, по който вие си представяте, но пък ще бъде резултатен. На 20 ще имате повече желание да контактувате. Много добър ден за продажби. Ако имате кола за продаване или въобще дрехи, втора употреба, например, каквото имате антикварни неща за продаване, е много добър период да продавате. Също така, ако имате сделки, които сте ги водили, са започнали по-рано, но не са затворени, сега е добър момент да ги преключите тези сделки. На 21 е успешен ден за комуникация. Може да се върне някой стар колега или стар партньор. Дева, за вас ретроградната Венера ще попадне в сектора на общите пари. Ретроградния Меркурий също ще бъде там. Много силен акцент върху парите и върху партньора. На 17 може да посетите някакво събитие, което може да не ви хареса. Може в работата да не ви върви, а, може всеки да си гони неговите интереси и накрая вие да сте натоварени с повече работа, отколкото сте имали, защото шефа ви е прехвърлил и работата на някой друг. Или трябва да изглаждате отношенията в екипа, в който сте, или екипа, който ръководите. На 18 вече е по-добър ден за контакти и за преговори с клиентите. На 19, знаете, графика не го гледаме, просто може да излезе нещо непредвидено, но пък в същото време е много добър ден за сделки. На 20 може да имате разговори за имоти или за финансиране на имоти, но е хубаво да предоговаряте, а не да сключвате нови такива. Всичко, което започва с пред, е окей да го правите сега, докато имаме ретроградна Венера и ретрограден Меркурий. На 21 може да има ситуация, в която да ви дадат неочаквано някакъв ваучер или да спечелите малка сума пари. Без дни. За вас ретроградната Венера и ретроградния Меркурий акцентират и активират темите за партньорствата, като тук това са не само семейните партньори, но и бизнес партньорите, както и явните врагове. Така че тук ще се водят доста разговори. Венера и Меркурий ще върнат много разговори, много обяснения и с партньора, независимо дали е личен или бизнес. Може да ревизирате някакви стари финансови отношения, стари финансови възможности. На 17 може да се раздразните на любимия, може да усетите, че ви ограничава пространството. Също така може да усетите, че е по-критичен към вас и това ще ви раздразни много и може да влезнете в спорове за пари. На 18 е добър ден да обсъдите вашите резултати. На 19 може да обясните колко може да дойдат резултатите от тази работа, колко са добри и можете даже
Всъщност може да се случи така, че докато ви обясняват колко сте добри, как добре си вършите работата, може да ви натоварят с допълнителни неща или да ви дадат нещо съвсем ново, да се измести темата, просто да се отклони темата. Така че, но е добър за работа в екип. На 20 е добър ден за консултации. Може да проведете много разговори с много хора. Може също така да се чуете с тази приятел. Ако сте в някакви преговори, може да ги приключите. На 21 може да излязат теми, които са свързани с децата. Може пък и любимия да ви направи комплимент, но може да сте доволни от стари неща и от стари решения. Скорпион. Венера ретроградна и Меркурий ретрограден във вашия сектор на работата, рутината и здравето. И могат да се връщат стари задачи, да се откриват грешки. Така че управлявайте много добре работата и екипа си, ако имате такъв. На 17 може да се разправяте с някои от родителите. На 18 може да обсъждате пътувания, но внимавайте с парите. На 19 е добър ден за сделки, за спортуване, за обществен живот, за обществени събития, да посетите театър, кино, да се занимавате с децата си. Бъдете гъвкави, защото графика няма да върви по мет и масло. На 20 може да дойдат доходи, които са свързани пряко с вашата работа. Може също така да актуализирате или да завършите някаква сделка. И ако нещо не ви върви, ако от нещо не печелите достатъчно пари, просто го приключете, архивирайте го. На 20 така, също е много добре за поставяне за поправка на нещо в къщи. На 21 може да купите нещо за дома, обаче предвид, че Венера е ретроградна, може да се случи така, че вие да сте искали да купите нещо, което сте го проверявали, проучвали определен период от време и отивате в магазина, например, и купувате нещо съвсем различно, което сте го видели току-що. И когато свърши ретроградната Венера, може да се окаже така, че това нещо въобще не ви трябва. Стрелец. Ретроградна Венера и ретрограден Меркурий ще засегнат темите за децата и любовта при вас. Тук това ще са стари теми, които ще се завъртят. Нещо, което преди е важно, просто пак ще се върне. На 17 не давайте пари на заем. Може да получите забележки от любимия човек. Може да не иска да обсъжда нищо с вас. Просто избягвайте конфликти. На 18 може да имате вече повече желание за общуване и да се доверите на някой, да споделите вашите чувства и емоции, но по-скоро вас ще ви интересуват теми, които са свързани с имоти и с семейството. На 19 работата и ежедневната ви работа ще е натоварена. Не се ядосвайте, ако графика се обърка. На 20 е изключително хармоничен ден да отделите за любимия или на детето. Може да ходите някъде, където сте ходили и преди това. На 21 е щастлив ден за вас, за вашето дете. Може да бъдете обсипани от любов от вашия любим или от детето. Козирог. Ретроградната Венера и ретроградния Меркурий ще попаднат във вашия дом на дома, семейството и тук тези теми ще бъдат на дневен ред. Теми, които са свързани с имоти, с това къде да живеем, как да живеем. На 17 може да се чувствате малко напрегнати и така да мислите повече за финансовите теми.
вашия приятелски кръг няма да ви разбира точно в този ден. На 18 вече нещата ще са по-добри, както с общуването с партньора, така и с другите. Добър ден е за изява като цяло. На 19 трябва да сте гъвкави, но пък иначе денят е продуктивен. На 20 това е ден, в който вие може би ще разберете нещо за семейството или за дома. И то ще го заразберете от човек от семейството, но по една или друга причина тази информация до сега не е стигала до вас. Също на 21 е възможно да ви се увеличи финансовия доход, като получите някакво малко поощрение, може би от работата, или пък подарък от любимия или от стар ухажор. Също така е възможно да получите нещо, но може да се увеличи семейния бюджет, но много малко. Може да е някакъв ваучер, който шефа да ви даде, или някакъв неочакван за вас бонус, който въобще не сте го очаквали, просто сте го постигнали. Водолей. Ретроградната Венера и ретроградния Меркурий са в сектора на комуникацията при вас. Не купувайте техники, проверявайте си нещата, които сега, нали, телефон, лаптопи и така нататък, но не купувайте нищо ново. Може да водите много стари разговори с много стари хора, за да се връщат съученици, съседи, просто да срещнете така случайно да разговаряте. Може да ви се наложи обаче да търсите и стари документи в този период. На 17 може да имате усещането, че вие трябва да се съобразявате с всички. На 18 е много добър ден за работа, представяте се много добре пред колегите, така че денят е хубав и хармоничен. Колегите ще ви съдействат и въобще ще се случват хубави неща. На 19 нещо спешно може да се случи вкъщи, но не е страшно. Просто не, няма да е нещо, кой знае какво проблематично, но е достатъчно да ви обърка графика или да ви направи напрежение между работата и къщи, да сте разкъсвани между работата и дома. На 20 е подходящ ден за срещи с приятели и ще си прекарате много добре с тях. На 21 е много хубав ден за вас, ако искате да ходите на кино, на театър, да общувате повече с хора. Може стар ухажор да се появи, може някой от компанията, в която сте, да си признае, че ви харесва от много давна. Риби, ретроградния Меркурий и ретроградната Венера ще дойдат и във вашия знак, но на 30 март. До тогава те ще са в сферата на вашите доходи. И темите, които ще ви засягат тази седмица между 17 и 21, това са резултатите ви в работата. Как се справяте в работата? За вас акцент ще бъде това. Колко печелите, добре ли печелите? На 17 може да провеждате консултации с специалисти. Вие да отидете да се консултират, независимо дали ще е с адвокат, институция, счетоводител и така нататък. Може и туристическа агенция да посетите. А, на 18 ще се занимавате с някакви теми около децата. На 19 графика, както споменахме, може да се обърка, но тук по-скоро ще има някакви ситуации с объркани документи. Проблем с транспорта, може за това, което пътувате ежедневно да се развали или пък да закъснее. Не е нещо фатално, просто ще ви даде един дискомфорт. На 20 е подходящ ден за разговор с шеф или ментор, менеджер, някой над вас, но не е добре да искате вие повишение.
или увеличение на заплатата. Ако те ви го дадат, го приемате, но иначе, ако вие си го пускате, няма да стане. На 21 е възможно тогава да получите това внезапно малко увеличение, защото е малка сума пари, която може да се получи или допълнителен бонус. Възможно е също така и старо гадже да се върне в вашия живот. Линк под видеото ще намерите за моя Viber канал, където на 17 март ще проведем безплатна среща, в която ще разгледаме хороскопи на участници в срещата, ще направим и енергийни практики, за да можем да минем по-лесно през тази енергия на затъмненията, в коридора на затъмненията и ретроградната Венера. Също така може да откриете линк към астрокалендара, в който са посочени най-благоприятните дни за действие. Защото всеки един ден, в който вие не сте в синхрон с планетата, е ден на загубена енергия и възможности. Пожелавам ви един усмихнат ден